Здравейте, приятели! Днес ще представя ревюто на една от любимите игри на всички, Chicken Invaders, която отскоро е портната за Android. Малко ще понамалим. Между другото нещо интересно, ето е тук, в горния 10 ъгъл се вижда с колко фрейма в секунда, т.е. с колко кадъра в секунда ми върви въпросната игра. Значи в момента ще продължа, тъй като съм играл, в смисъл малко си поиграх, тъй като доста време не съм играл. Май на тъчскрин пък въобще не съм играл. Малко имам проблем с фокусирането с апарата. Да, нека продължим. Next. И както на всички е известно, идеята е просто да отстрелвате кокошки. Тъй като просто моята Тъй като моята версия е демо и нищо стана, но не ми пука. Сега ще върнем назад. Ще дам нов свят. Само да покажа какво точно. Скип на всякакви работи е просто като натиснете по самия екран. Имам проблем с фокуса и статила нещо не е стабилен и кудни наляво, т.е. надясно, както и да е. Надявам се, чува звука от играта. Малко ще усилим даже. Така, първото е не точно ниво. Ви пуска да трепите една много огромна кокошка. Мисля, че е нещо като загравка или не знам аз какво точно. Ето да оберем всички бутчета мъчета. Между другото аз играя на екрана на апарата. Так, умра, да не си чуете защо. Между другото, телефонът, от който играя е Motorola Atrix 4G. AT&T версията, не европейската. За да знаете какво точно. Играта ми върви с около 76 кадъра, които варират. Някой е с 76, някой е с 50, зависи. Просто играта е класика. Просто не вярвам да има някой, който да не е играл. С една от любимите игри в детството. Цялата идея на играта е просто да трепите кокошки. И колкото може повече кокошки да трепите. Както и да е. Мисля, че портата версия е последната, която мисля, че беше след 3.3 Christmas Edition. Но да не ви лъжа, не знам с точност. Стреля се, може да се гласите по няколко начини, което ще покажа и после. В принцип се стреля ето така. Като мести кораба. И той стреля автоматично. Може да се направи да стреля ръчно. Съответно, разположението на самия бутон да е или отляво, или отдясно. Зависи. Зависи на кой как му е удобно. Също така има прегряване на оръжието. Едно от нещата, които мразя в новите версии, тъй като мисля, че имаше една версия по-стара 1.1 или 2.1. Нещо от този сорт, която съм играл преди 1-2 години. И преди нея нямаше прегряване на самите оръжия. Но тук просто, защото стреляте непрестанно, нарочно са го направили да е по-трудничко. Но като цяло ми харесва. Играта е доста занимателна. Но по-малко бях си местил на... Просто трябва да му хванете саката, както се казва. Дали да стреляте с 2-3, дали е зелено, лазери, има всякакви неща. Като цяло в цялата игра, това е само демо. Както видяхте преди малко. Тръгнах да играя и искаше да я закупя. Играта вероятно може да се намери
за сигурно не повече от $2-3. Трябва да видя с точност. Но за тези, които не обичат да плащат за такива работи, тип софтуер, т.е. хора като мен, играта е възможно, напълно възможно, да се намери в Black Market или ако в момента не е налична, може да се намери по-късно. Явно не поддържа мултитъч. Не. Добре. Прегня. Играта хем разпуска, хем е леко изнервяща. Смесица е. Докато чака, която хванах, ето тази. Просто и така да натискам. Да стоя на едно място, обаче да натискам. Доста е успешна тактиката. Тъпите яйца много ги мразя. Тъй като преди ви връщаш само с едно оръжие назад, в момента ви връща на първо ниво, така да го кажем. Но па мисля, че е много силно. Убихме последната кошка. Ето. Има няколко нива на трудност. Едното, което беше casual, следващото беше по-трудничко и мисъл на най-трудното вече не е чак толкова. Аз в момента просто, докато се опитвам да революирам и да играя, въобще не ми се получава. Извинявам се за което. Но примерно на най-ниското ниво на трудност, което съм аз в момента, ето виждате как сравнително лесно убивам различен вид кокошки. Най-изнерващото е това да ви свърши примерно в някой много важен момент, да ви свършат амунициите, т.е. да ви прегрее оръжията. Цяло игричката е доста забавна. Не знам дали поддържа някакъв тип от мултиплеер, тъй като десктоп версията поддържаше. Но ако може да играете игричката с няколко приятели, ще е доста интересно. Пак ме убиха. Като цяло играта да гледам в дисплея на апарата въобще не е толкова лесно, колкото си мислите. Веднага ме убиха, тъй като в момента нагласях фокуса. Нямам си да е фокусирано. Чакай да тисна стоп менюто. Да фокусирам като хората. В момента е фокусирано. Това е оръжието, кораба е някакъв много интересен. Въобще е Game Over. Не очаквахте нещо друго. Да покажа какви са точно опциите в самата игра. Първата е геймплей, т.е. имате помощ в играта. Втората е контролерите, за които аз обясних. Може по тъч, по драг и за стрелянето на точно това обяснях, като натискате и движите, или с бутон за стреляне от ляво, или с бутон за стреляне от дясно. Но за мен така не се вижда най-разумно. Графика има, което е доста интересно. Има low и high. И да показват кадрите. Аз съм ги пуснал да се показват. Звука, нещо нормално. Hall of Fame. Кой колко точки е направил. Може да си изберете език. Следователно играта почва от начало. И Unlock, разбира се. Ето ще натиснем Unlock.
Full Game Unlock. Сега би трябвало да изпише и цена. Знам играта. Да, играта е 0,79 паунда. Което не знам колко лева се равнява. По принцип трябва да ви изпише цената в левове. Но както и да е. И просто ще излезем. Това беше от мен. Надявам се моето ревю да ви е харесало. Това бях аз, Averino One, с ревюто на Chicken Invaders Revenge of the York. Съжалявам за произношението. Също така пролога да оставя. Епизод 3. Тоест, ако ви интересува играта, ще видите абсолютно всичко. Като е доста интересна самата игра. Е доста забавна е.